Ако вашето куче започне да се държи странно и веднага напусне къщата ви, вие сте в беда. Вижте това. Не го знаехте, нали? Вижте, кучето в това видео изглежда ужасено. Такова поведение не е необичайно при кучетата и котките, защото те имат способността да възприемат същности, невидими за хората, наречени кожуходци. Тези същества могат да станат невидими или видими за животните и в екстремни случаи могат да обладаят вашия домашен любимец. Това куче изглежда изключително обезпокоено от това, което вижда. И най-лошото е, че стопанинът му не може дори да му помогне, защото той не вижда нищо. За да го успокои, той помоли кучето си да се върне на дивана, докато видял, че то трепери като листо и не искал нищо сериозно да му се случи. Но преди да продължа, искам да ви предупредя, че все повече и повече хора съобщават, че телефоните им са били шпионирани от приложение за синьо радио. Това може да се появи на телефона ви по всяко време. За да проверите това, натиснете върху тази икона, а след това върху още. Ако го видите, изтрийте го веднага. Това е наистина странно.